Здравейте, аз съм Шерл Хекс и добре дошли в Streamers Live Simulator. И нещо, което ме интересува адски много, е да проверя дали този път са ми откраднали. Ох, не са ги добре. Имаме ванна и туалетна. Мога да дишам. А преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, да щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така тази вечер от 20.00 съм нажива в Facebook страницата ми, към която линк ще може да скрите долу в описанието. И може да използвате промокодове THX и HXPC за отстъпки в OZONBG. А сега, да започваме! Първото нещо, което най-много ме притеснява, е онзи заем, който изтеглих. И дали ще успея да го изплатя на време, без да ме таксуват повторно. Не, имам супер много пари, които дължа. Чакайте, те така са 600, моля? Тъмо се не види. Дайте да отида да изровя от кофата някакви неща и да се надявам, че ще мога да ги продам за хубави пари. Айде, кофа! Добре, това го вземам. О! Идеално! Събрах доста неща. Хигиената ми е 0, което значи, че трябва да си изкъпя. Трябва да си поръчам ядене и да работя, за да изкарам пари. Нещо, което исках да ви кажа, но забравих преди малко, е, че утре излиза DLC-то за House Flipper VR. Така че може да очаквате в най-близко бъдеще нови епизоди на тази игра. Здравей, другарио, носа ти 4 предмета, за които искам да ми дадеш добри цени. Така, опала. Като гледам, този няма никакво настроение, затова няма и да се опитвам. Директно 29 долара и да ми ги дава. Поне избих половината храна, която поръчах. Ето я и нея. Така. Ям. Ям още. Изморен съм, нали преди малко станах? Как става това? Я чакайте от телефона да прехвърля всички пари в акаунта. Така... Не, също за в кредитната карта, нека отидат. 218 долара. Я да видим от тубата какво има като пари. Едва ли ще са много. Да включа и програмата за донейти. Ох, то пък ми трябва стрим кий. 6 долара, взимам ги! 1 долар де пак е ценен, защото съм го закъсал адски тежко. Най-лошото е, че трябва да плащам и ток. 7984, то не се сменя, бе. Проблем е, че не мога да го запомня. Така, нямам пари тука. След 3 дни ще ми изплатят 81 долара, обаче тогава ще бъде късно. Отивам да бачкам. О! Това с криптовалутата. Да видим. Пак ли съм гладен? А, туалетна. Окей. Да се надяваме, че това ще ми е последното плащане. И след това за 2-3 дни ще успея да ги изфармя онези за голямата такса. Имам 0,008. Което са 65 долара. Окей. Продавам ги. И отивам да си покрия едната такса. Плюс евентуално да си платя тока. Който не знам на колко време се плаща. Тук има ли шанс да ми откраднат яденето? Да се надявам, че не. Плащам това. Той мога да го платя след 3 дни, което е 42 долара. Така че нека сега съберем за това тук. Което е по-лошо, 476. Така, почвам работа и се връщам, когато съм приключил, защото няма да правя нищо интересно, буквално само ще фармя пари. Всъщност хрумна ми една идея. 135 долара. Рано ще съм с 100 долара на печалба. Окей, вземам го. Така. Предлагам да пусна един стрим, който да бъде доста бърз, колкото да дойде следващия ден и да ми дойдат нови оферти за работа. 7984. Запомних го, така. Правим тези неща.
ние можехме на 800 битрейт. Тъй като в онази играта много ще си изнервя, затова нека продължим с CS-а по-скоро. Пък след като се събуди на следващия ден, може би ще направя и от онази. Това тук копае, окей. Всичко е точно, само трябва да пусна... О, хакер! Не трябва да позволявам да хаква, защото ще ми вземе пари. W, E, X. W, E, X, Z, окей. Бай, бай! Чакайте да включим тази програма. Всичко е точно. Пускаме ранкет. Как можех да си изкарам онова колко съм гладен? О, намерихме матч. Добре. Пускаме стрима. Махаме чата. Терористи, защото така ни върви. И започваме да ги дупчим. Давайте, момчета. 12 гледащи вече. 15. Надявам се да имаме донейшъни. Че ще са ни нужни. Така. С този 9 FPS няма да коментирам. Ако го целят... А, май го дрънах по главата. А, не! Ето това ще дам за забавление. Добре, убих го. Едно убийство имам. Обаче те убиха един от нашите. Аз знам къде са те. Кампят на бъто. Имаме нещо. 25 долара! Ето такива ги обичам! О, браво на нашия! Пръсна ги някъде. Чай, това там нашите ли са? Май, да. Спечелихме! Аз със едно убийство, но няма значение. Нямам пари за маркета. Продължавам с пистолета. Нямаме други донейшъни. Аз има ли как да си махна оръжието? Помня, че в началото, като играех CS, тук не стреляше, докато чета някакви донейти и такива работи. Я чайте да видя колко съм гладен. О, чакайте. Стойте. Връщам се на този мой легендарен компютър. Мале. Имаме някакъв донейшън пак. Този го убих. 5 долара. Чета всичко. Изхабих си амуниците, за да прочита донейтите. Скочи, бе! От това, че играта ми лаги толкова много, не мога да скоча дори. А този умрял. Оле, не. Окей, 8 патрона имам. Убих го в гръб. Еми добре, нека сменим темата тогава, що им е скучно. Охо! И сега този тук отзад, нали? Да, разбира се, както винаги! Още донейти. Супер. Съп, донейт. Чета всичко. И това го загубих. Нямам повече енергия. Така. Да спрем стрима сега, съжалявам много. Така... Че той сам ще се спре, по-добре сега аз да го спра. Имах пари, моля се върни да си купя нещо. Да рече мемка, тя е супер силна. Не трябва да го губим, защото ще ми сваля ранг. Едно убийство за нашите. Кеме как и двата отбора имат хора с еднакви имена. Още едно убийство за Get Right. Моля ви да статистиката. А, чайте, бето, така се виждаше това с... Да. Ох, мали, че съм шматка. Този тук ги е избил. И онези пак са на бето, нали? Това тази ми е любимото място просто. Едно убийство. Две убийства. Ама аз няма да влизам този път или трябва да вляза. Какво се блъснах? Охо! Файт! Почти ме обинече. Последен рунд за нас, ако го спечелим.
едно убийство. Това оръжие буквално ги убива с един-два изстрела. Аре, да, това не беше ли в главата? Някой ми помогна, окей. Вау! На 50 кръв съм. Мачкай! Спечелихме. Вдигнахме още ранг. Така. 48 долара ще ни платят. Окей, невероятно. От стрима не знам колко съм изкарал, но са станали 88. Мисля, че бях 81 долара. Така. Я да има копачката как си е свършила работата. И трябва да спим, че сме изморени. И разбира се, на следващия ден пак ще ровим в коша. Имаме 0,005 биткоина. Което ще рече, че това е 40 долара. Окей. Събрали сме ги половината. Сега. Идва най-интересното. Имам съобщение, което значи, че имам сметка. Това е копало цяла нощ, предполагам. Не, не е копало цяла нощ. Плача ми се. Имам сметки. Задължения. Държавата ще ми конфискува компютъра. Да, имам още една такава. Колкото и да не ми се иска. Добре, отивам да ровя в кофата. Моля ти се, искам да има нещо хубаво. Добре, едно, две. Само две неща. Това няма да им помогне много. Така. Все пак е нещо. Нека се изкъпем, да се изпикаем. Отиваме да ги продадем. Много е горещо, пише ми, че се потя. Еми, какво да направя? Така. Здравей, батко Димитри! Идвам да ти предложа две неща, че нямам повече. 29 долара, окей. 29 са 29, кой ми ги дава? Сега. Да си прехвърля всичко към картата. Ето така, 38 долара. И да платя тази днешната. И да се надявам, че утре вече ще спрат да ми идват такива. Мога съвсем спокойно сега да платя тази за днес. И да свърша малко работа. Така, бум! Отивам отново да кодирам и този път трябва да бъдем внимателни, защото предния път последното го усрах на макс. 2 hours later. Добре, това го изкарах цялото. И имам 220 долара. Сега вече мога да ям. Трябва да поръчам още храна. И мога да се захвана с стрим. И така, след като всичко е настроено, имам 66 долара в криптовалута. Имам 190 тук, което прави 250. Остават ми още 200 и малко. За да си покрия заема, надявам се, до край. Така... Ние сме готови да започнем. Я да видя глад и енергия. Окей, всичко е точно. Включваме! Здравейте отново. Чакайте, това не трябва да го виждате вие. Ето така. Включваме играта и да видим дали ще успеем да минем онова гадно ниво. Имам 18 гръщи, предният път събрахме наистина много на тази игра, надявам се този път да бъде така. Кога огладнях толкова и кога се изморих толкова, като сега започнах. Да му се не види. Така. Това трябва да го взема от тук. Сега трябва да дойда до тук и да се върна отново до средата, за да мина нивото. Което нямам идея как ще стане, защото това нещо няма стоп. И постоянно се движи, което е отвратително. Така. 28 гледащи. 29, а така нараствайте. Не съм чул да има донейшни, обаче и да има. Няма да ги чета. Защото не искам да умирам, а искам да мина това ниво. Ето така. Оп, ето сега стана нещо. Това е най-трудната и гадна игра, която съм играл някога. 34 вилъра.
Давай, давай, давай. Искам да станат 100. О-хо-хо! Защо? Не, честно. И се изморявам адски бързо. LWA. LWA, джей, така. Трябва да видя откъде се тренираха онези скилове на стримъра. Защото, както ви казах, има някакви нови умения, които са добавени. И да видя, как мога да не се изморявам толкова, защото това е нереално. Представяте ли си аз, когато стримвам с часове, какво ми е? А този буквално стримва 2 минути вече. И се изморил. Така. А преди как се е показал онзи финиш, като в момента го няма? Интересно. Така. Би трябвало вече да е отключен. Не, не е отключен. Чакайте малко. Защо? Не го виждам. Ух, това помислих, че ме докосна. Няма да коментирам. Ето сега се вижда. Я да видя. О, не. Добре, това не са ли могли да го направят по-трудно? Ох! Докосни го. Сега не се вижда. Не знам какво се случва в тази игра, казвам ви. Това ниво ще ми скъса нервите. Много е бързо, не мога да му контролирам скоростта. Така, стигнах до тук. 22 енергия. Стойте. Имаме донейт, имаме други глупости. Ям. Ще взема да изям още едно. Всъщност дайте още едно направо. Ето така да се вдигне още повече. Сядам на компютъра. И съм умрял, как? Я да прочита всичко. Така, говорим това. Чета всички. Мале, казват ми лузър. Еми брат, ела ти го мини! Това нещо е отвратително! Не знам какво става. Просто отговарям. И сега финиша го има. Добре. Чакайте, защо тръгнах тогава на тук? Сега го няма. Сега дали ще се е появил? Не. Дали не трябва да отида сега до там и да се самоубия? На нещо такова ми мирише, не знам. Не бе! Ох, майко. Добре, достигнах до тук. 28% енергия. Така, минавам. Ааа! Тук не минал. Не! Брат, защо точно сега тръгна да ми... Лапиш някакви неща. Добре, де! Как да мина през тези? Ааа! Реално, има едно, което е по-дълго така. Трепна. О! О! Минавам го! Минавам го! Ама финиша го няма! Ама финиша го няма! Аз хубаво ще го минам, а... Изморен съм, 4%. Съжалявам, стрима няма да го догледа явно. Мате, как да го мина това? Не разбирам. О! И сега? О, не. В центъра съм! Минах го! Минах го! Минах го, не мога да повярвам! Добре, това остава за следващия път.
Вау! Пак ти чупената игра. Жалко, че чата не успя да го види. Така. Изключваме всичко. Да прочетем. Донейти. Ето така. Имаме 59 долара. Идеално. 115 сме изкарали. Имаме 233 последователя вече. Това е много добре. И на този му се спи. Окей, ще спиш, момче. Чакай са. Я да видя сърцето пада ли след като ми се спи. Мисля, че не пада. Така да си прибера супите вътре, някой да не ги открадне, че съм дал за тия двете 10 долара. Ето така. Затваряме вратата, идваме на компа. Имаме 0,012 биткоина, който трябва да са към 100 долара. 88, окей, продавам. 277 имам в момента. Очаквах да имам повече. Чакайте, аз взех ли си парите от донейтите? Да. Всички ли са в банката? Охо, чайте малко, те не всички са в кредитната карта. Ето така, 336 долара. Което значи, че този заем скоро ще мога да го погася. Да кача клип в тубата и да лягам. Че стана 6 сутринта. Аз винаги по това време си лягам, нямам думи. Ето това. И сега докато се качва, искам да видя откъде са онези умения. Така, ето ги уменията. И започваме от тук. Струва 130 долара! Моля! И тая коронка реално е била заради това. Нали, насам имаме супер много умения. Ама 130 долара в момента няма как да ги дам. Това се качва. Аз нека се изпикая. Мали, цели два пъти. Да си скъпя. Нямам енергия обаче да си скъпя. Добре, качвам клипа и си лягам. Дрънна съобщение, май имам още 200 долара да плащам. Защо? Никога няма да успея да го погася. Още едно съобщение, лошо ми е. Таксите, нали? Колко пъти по 200 трябва плата? Изтеглих 700. Ако това не е последния път, не знам кой трябва да бъде последния. Кълна се. Да. Остават 2 дни за това и един за това. Еми хора, надявам се другият път да ги приключим тия заеми, че направо ми дойде до тук. Или пък знаете ли какво? Аз ще го погася докато не снимам. За да не се занимаваме повече с него и да си започнем нормално да живеем спокойно и всичко да е както трябва. Надявам се този епизод да ви е харесал. Ако е така и искате още на тази игра, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да висите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да скрите долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай!